Здравейте, уважаеми зрители! Часът на снимането на петия епизод. Днес е петък, 16.11.2012. Имахме проблеми с качването на клиповете, но сега вече нямаме. Оправихме ги, казахме ги в третия епизод, във втори, че ще оправим сериите. Затова, уважаеми зрители, сега часът, когато снимаме клипа е 8.55, 16 ноември 2012 година, годината на дракона. Време е да ви представим, уважаеми зрители, водещият на шоуто, който може да ви забавлява. Мирослав. Асено. Здравейте, уважаеми зрители! Радвам се да ви видя. Вие сте с моето шоу Забавление с рокера 2000. Беге. Здравейте! Добре дошли в шоуто на Забавление с рокера 2000, петък, 16.11.2012 година. Уважаеми зрители, това е моят приятел Горила Мен. И така, време е да... имахме проблеми с сериите, но сега вече няма да имаме. Казах ви, че отново някой ще имаме. Но и да имаме, ние поправяме сериите, уважаеми зрители. Сега, време е да поканим и следващият наш водещ, който може да ви забавлява. Затвори вратата, без очалаш си. Бисер! Я ти го кажи, Горила Мен. Бисер Асенов! Здравейте! Хайде, кажи на зрителите нещо, Бисере, с което можеш да ги зарадваш. По-силно, не се чуваш. Извинете, че се забавих. Седни тук. Седни тук. Аз сядам тук, а ти сядаш на дивана. Този път в петък Бисер ще е главния водещ. Сега ви оставям с Бисер Асенов. Така, тъй като за водещ, заповядайте, Бисера, и се насланете. По-силно. Така, извинете, че в миналия епизод отсъствах. По-силно. Имах работа да пиша. Да ви кажа. Може ли да седна до теб, ако не възразяваш? Благодаря ти. Нагласи ме, че съм дебел и не мога да се изправя. Благодаря ти. Хайде, обясняваме Имах да работа се... да пиша, Даян, като влезнах, видяхте, че дъвча. По-силно. И беше ми преграхнал гласа, защото бях дъвкал. Не бях още преглътнал храната. Тя беше точно тук. Мъквай. И това. Извинете, че минали епизод не нямаше. Така. Сега, Миро, Рокер 2000, искам да ме предизвикаш да направя нещо. По-силно, че е далеч камерата. Какво Искам да ме предизвикаш да направя нещо. Какво? Не знам. Ами, аз виждам това шише с вода. Чакайте да покажа на камерата. Ето това шише е с вода. И мисля да го предизвикам Бисер Асенов, водещият на шоуто днес, в петък, да изпие това шише вода. Заповядайте, господин Бисер Асенов, водещият. Да, Идвам отпред. Не, стой си на мястото, аз ще дойда да те снимам. Леле, ще бъде много фешен да го изпиеш цялото шише. Малко въздух да си поема. Успех ти желая. Уважаеми зрители, погледнете го, изпи цялото шише. Вижте, стана празно, ето да покажа на камерата.
Празно, няма и капка. Браво, браво, поздравления! Хайде! Коремът ми не знам дали ще стане. Как се чувстваш сега? Горила мен не се вижда. Коремът ми тъжа и не знам дали ще стане. Извинете за който сега казвам. Хайде, стига си бил водещ, аз си заставай на мястото, аз си сядам. Ти глупости говоря, че той ще е водещия, аз съм водещия, защото аз мога да ви забавлявам. Сядайте си с Горила мен по местата. Така. Уважаеми зрители, да махнем това ще разгрузяване. Уважаеми зрители, моето шоу. Така. Искам да се виждам отзад от огледалото. Искам да ви кажа за пети епизод, за Марко Мен, който той качва клипа на неговия компютър, ще го качи. Така сме се разбрали с него. И пети епизод ще е с различни хора, обаче с мен, защото той реши да ме покани в тях в шоуто. Така. Какво ще е днешното забавление, уважаеми дами и господа, Бисер Асенов и Горила Мен? Ами, какво ще е, Бисере? А стига с тия вицове, айде нещо да правим, например, не в шоуто. Да. Искам да отидем в кухнята, да видим дали можат да препечат филия. Хайде, уважаеми зрители. Уважаеми зрители, напускаме шоуто. Да кажем чао на това прекрасно шоу, защото го напускаме. Така, хайде, по-бързо. По-бързо, защото времето тече. Така, уважаеми зрители, гледайте само напред какво се случва. Успех! That's that's. Такъв. Уважаеми зрители, ето я кухнята. Така да видим и предизвикателството. Така, това е кухнята, уважаеми зрители. Чакайте. И Горила Мен тук сега. Хопа! Понеже дойдохме в кухнята, защото някои други приятели ми казаха, Плейланд ми каза, Златин Георгиев ми каза и един Каптен Стипарклес ми каза, че иска, че все едно правя влогове. Ето Каптен Стипарклес, не правя влогове. Както виждаш, ще се разхождам навсякъде. Така, това е кухнята, уважаеми зрители. И сега е време да направим препечена филия. Първо, уважаеми зрители, това е тостерът. Така, момент, хляб. Да, момент, извинете. Извинете. Той има отворен хляб, аз съм сляп. Така, играем си с храната, какво се прави? 2 филийки хляб. Така, може ли да снимаш? Така, 2 филийки хляб. По-бързо. 2 филийки хляб ги поставяме на тостера. Така. Извини ме. Сега натискаме, вкарваме това контакта, чакай да го намеря на тостера. Така, слагаме тук контакта и ето светна лампата, дай да снимам. Светна лампата, уважаеми зрители. Ето, светна. Малко не се вижда, че е светнала, но наистина светна, уважаеми зрители. Стар тостер, но какво? Кой ще ги изяде? Тези филики няма да ги изям аз. А ти, Горила Мен, няма ли ти да ги изядеш? О, шит! Мен не забравете! Изобщо няма да ям. Мен не забравете с този корем. Добре. Каптен Стипарклес, не мога да го кажа. Плейланд и останалите, които ми казаха, че правя влогове. Вие ме обидихте с това. И аз не правя влогове. Виждате, в кухнята съм и правя препечени филийки. Наистина се такова, ако не вярвате, да ви покажа. Това е за сега, което ще направя. Ето. Виждате, образуваха се чертите на тостерът. Така, тези черти. Хайде да се прибираме в студиото, че е студено. Студено, не студено. Така, уважаеми зрители. Вие с Горила Мен нещо да кажете. Няма какво. Застанете да ви снимат с печките, с уредите. Не знам си с какво, не знам си що. Дайте да взема Горила Мен. Вижте нашия Горила Мен. Много тежи. Много. Аз много тежа. Така.
Аплодисменти! Не така! Дръжте Гориламен. Имаме снимки във Фейсбук от третия епизод, дето се целуваме с Гориламен, но това е една обикновена целувка по устата, ето така. За поздрав, че сме живи и здрави, защото аз обичам моят Гориламен. Така, все едно Гориламен. Наистина. Така, уважаеми зрители, ние сме си водещите на нашото шоу. Още не е светнала лампата. Ако светне, то трябва да светне от другата страна на тостера, за да станат филиките готови. За това чакаме. Дай да му хвана ръката. Така. А следващия път ще снимаме където ви пожелаете. Ако искате и в банята може да снимаме. Само пишете на Фейсбук. Искаме да снимате еди къде си. Така. Последният ни епизод за тази седмица. Искаме да ви пожелаем приятна седмица. Приятни 2 събота и неделя почивни дни. И в понеделник ще се видим, уважаеми зрители. Ако не се видим тогава, във вторник и ще качим серията в понеделник. Защото в понеделник малко вероятно да снимаме и затова може в събота да снимаме за понеделник. Разбирате ли? Защото в понеделник ще сме заети. Уважаеми зрители, това е за сега от нас. Да видим филиките дали станали. Този тостер бабе, не, кога ли ще станат? Сигурно до вечера ще станат. То сега сме вече. Да. Изпука. Чакайте. Изпука. Ето, свети лампата червено. Говори се за нещо. Само да не спре записът, когато. Ето, филиката е препечена. Може не се вижда. Много добре. Ето, филиката е препечена. Виждате ли? Малко препечена, но нищо. Готово е. Хайде, добър ви апетит. Две са. Пускай Гориламен, пари! Та филика много пари. Вземи я бързо, че няма време. Хайде, изяш. Така, това е за сега от нас. Отивам си в шоуто. Направихме препечената филика. Другия път ще се снимаме в банята, уважаеми зрители.